госта на Ямбол. Здравейте, Ямболи! Ако само може... А тук, да. Ако само можете да се на моето място и да видите какво море от хора има от тук, докъдето стига погледа, ще разберете какъв грандиозен концерт се отчетава тази вечер. В Ямбол сме хора, които здраво работим, но и умеем да се веселим и да празнуваме. Здраво работим, защото на този площад, който вие сте напълнили, благодарение на общите усилия на целия град, в момента му правим своеобразно откриване. И за нас той е най-хубавия в България. Може би на 200-300 метра надолу има една уникална и за Ямбол, и за България сграда. Над 500 години история. Имаме прекрасен парк. Имаме музей на бойната слава. Имаме античен град Кърбелей. Имаме много други неща, които още можем да покажем и които ние сме се изработили. Скромни сме, но такива неща държим да ги покажем на всички наши гости.